В световната митология хората са казали Мерцедес и всички останали. Обаче са се объркали, защото всъщност истината е една. Порше и всички останали. Още повече има в митологията, като влеземе малко по-навътре, се оказва, че трябва да бъде 911 в хранителната верига и тогава всички останали. Има някои спорове, но защо? Защото всъщност, освен че това е една от най-добрите коли на планетата, всъщност извънземните са ни изпратили един човек, който да ни покаже, то не се знае дали е човек, той по-скоро извънземен, да ни покаже как се управляват автомобилите. И това е не кой да е, а Валтер Йол. Все още на 115 години преди Христа настройва Поршетата. Та сега разбрахте ли защо това е номер едно на планетата? И понеже разглеждаме от време на време по некое Порше, нашата приказка привършва и започва, за да разгледаме последния модел Порше Карера 911, номера му е 992. Като е така дигнеш леко джобчето и като ключето ти е в джоба, почваше ние такива. Ще се изтупам, та да продължа. Porsche 992 е наследник на 991. Не се бъркайте. Това е Porsche Carrera 911. Прави се в три форми. Имаме купе с влечена задница, разбира се, само единствено тази форма. Имаме кабриолет с мек таван. Имаме негово величество таргата. Ако преди таргата само е това нещо му се махаше на ръчичка и му сгъваш, дет се казва тази риска, сега вадиш е това дистанционно модерно, натискаш е това бутонче и нещата започват да се случват. Отваря се, това е задния багажник на автомобила. След това се прибира таргата, която е мекичка, и след това се затваря багажника на автомобила. Тук имаме спортен автомобил 2 плюс 2 места между 1460 и между 1685 кг. Като тук, за разлика от предшественика, имаме 45 мм по-широк автомобил. Въпреки че абсолютно цялата планета иска да си купува Поршета и ги обожава, тя е оригинална и се прави само на едно място. Германия, Штутгарт. Цуфенхаузен. И това Цуфенхаузен, като ти напълни устата така леко за слюнка и ти става ясно, че си бие на скъп. Днес ще си говорим само така да се каже за нормалните Поршета, тъй като Porsche Carrera 992 минава през няколко вариации. Имаме обикновена, имаме S модел, имаме 4x4, оттам насетно отиваме при Turbo и при Turbo S и отиваме при RS. Днес обаче за турбото и за RS няма да си говорим, днес ще си говорим, както се казва, за обикновените Поршета. Само отпред леко ще нахвърляме фарове Porsche LED Matrix System. Въздухозаборници, които при някои модели се регулират според отварянето и затварянето, и всичките системи за сигурност. Това е един автомобил, който е наблъскан с екстри ОДО, може да следи ленти, може, разбира се, че има абсолютно всички екстри за следение на пътя, за челени сблъсъци, дистроници и така нататък, но това е Porsche, немски автомобил, който според това какво си позволите финансово, тези екстри ще има. Живее нещо. Заключва се, отключва се. Камерката тук явно ме наблюдава. Шпионираме зареждането. Искам да го видите къде е. Много интересно. Така, имаме задно разположен двигател с задно задвижване. Имаме и опция 4x4. Като 4x4 то е адски умно, много интелигентно и наистина е направено така, че да предава цялата мощност по най-правилния начин на трасето. За пръв път в 992-ката вече имаме освен спорт и спорт плюс режими и нормален, имаме и уед режим. Това какво означава? Означава, че не е на леда уед в Перник, а всъщност за мокро време или за аквапланинг система. В задната част на калника има специални датчици, които мерят ако
има вода, защото може да е спряло да вали сензора на чистачките да научита, но да попадне в локва. Какво прави автомобил? Освен, че прехвърля повече към предното задвижване, колата се нагажда да става по-плавна, по-лека, спойлери си отваря, отваря предни въздухосъборници. Тя преценява така, че е възможно да предотврати аквапланинга. Имаме предно макфарсионно качване с предни електронно-адаптивни амортисьори, разбира се, Porsche система, които са супер модерни, много можещи, защото силата на Porsche е в това, в завиването и в седенето на пътя. Много е интересно, защото излизат на различен вид солаж джанти. 19 отпред и 20 отзад и вариант 20 отпред, 21 отзад. От Porsche инженерите са преценили, че така има най-добро сцепление, най-суша, най-завива, най-спира, най-добре върви. Спирачните системи имаме няколко варианта. Интересното е, че колкото са големи отпред, толкова са големи и отзад. Около 350 мм според поръчката и според силата на автомобила, като, разбира се, имаме и керамични спирачки. Те са адски скъпи, но Porsche е известно с това, с неговото спиране. Така че, тук Autogarage BG е нашия регулатор за авточасти. Наистина може да ви поръча такива неща, но само по телефона най-вероятно, защото Porsche продават до 99% повечето са само оригинални части. И ефтино няма! Затова тук няма да си говорим дали е ефтино или скъпо, защото след като си купил Porsche, означава, че имаш много кинти и това не се мисли, а се мисли как само да надграждаш. Разбира се, заради добрите инженери и заради това, че двигателът се намира в задната си част, автомобилът дори и назадно има много добро сцепление. Само че все пак, ако е мокро и тръгне, тогава е лошо. Затова при 4x4-то нещата са още по-сериозни. Там имаме всичкото сцепление на света. И според оборудването, при някои модели фабрично излиза с електронен шпер диференциал, така ако може да се наречеме, или по-скоро задния диференциал е с електронно заключване. Тоест той регулира на коя гума колко да предава. Ако още карате на писта обаче и ще давате яко газ, задължително апаратите се ревизират. И ще си кажете, е как така, това е Porsche. Да, и то така. GI AutoFrame, не ги забравяйте. Бричка и ще станат нещата. Ревизират се напълно. Отваряме задния багажник, който малко си е функционалност. Трябва колата да е на контакт. Тук имаш едно бутонче. Задържаш, това цялото нещо се отваря при таргата и всъщност мотора се намира ето тук отзад. Вече имаме абсолютно нов двигател. Всичките Porsche-та, с изключение на RS-а, може да кажем, че имаме само един двигател. Имаме 6 цилиндров, боксер с две турбини. Вече нямаме атмосферни. Имаме атмосферен и това е RS-а. Имаме опция за турбоверсия 3.7. За тех няма да коментираме. Ще си коментираме, така да се каже, обикновеното поршенце. Най-ниската версия е 385 коня, 450 Нм. S-версията е 450 коня, 530 Нм. И GTS-версията е 480 конски сили, 570 Нм. Като всичките версии ги има във всички варианти, тарга, кабриолет и купе с задно и с 4x4 задвижване. Според това какво си изберете, какво ви се падне и всъщност най-вече какво може си позволите. Интересното е, че вече имаме пиезо впръскване. Е, това е новото. Автомобилът е много икономичен и много бърз. Отваряме вратичката и за разлика от всички супер автомобили, особено когато е тарга, имаме много лесен достъп. На американските фирми е така, се фаща тук и се фърлят. Ама не се фърляй, защото да не се удариш, а па са скъпи нещата вътре. Абсолютно лесен достъп, с лявата ръка се подпираш на прага, не стъпваш по него, преметаш кръченцата и вече си вътре. Отясно не палиш, ключа се намира винаги отляво, когато е кейлес. Porsche, огромен почти 11-инчов централен дисплей,
имаме два 7-инчови дисплея от ляво и от дясно, а по средата истински цифри. Голям оборотомер с километраж в долния ъгъл и позиция на скоростите. Голям надпис GTS или според това какъв е автомобила. И от ляво и от дясно двата дисплея може да ги настроиме както си пожелаваме, каквото искаме да ни показват. Сега, първа забележка. Много го упрекват, че от волана не виждаш от дясно температурата и бензиномера и от ляво не виждаш часовника и градусите. Даже може да ти свърши бензина без да разбереш. Е, ти са, какво искаш? Да ти е малък волана, лошчетата да си ти тука и тия да си сложи ние тука и кой ще кара? Айде, моля ви сега, топа бива, бива екстри, значи виждаш оборотомера, виждаш километража, еми окей, то ще ти светне лампа. Волана, разбира се, уникален, плътен, изглежда скъп, с джойстика Drive Mode, който Drive Mode всъщност избираме нормален режим, спортен режим, Sport Plus, имаме индивидуален и новия режим Wet. Разбира се, колата освен, че е икономична, тя не замърсява и околната среда. Имаме старт-стоп, който постоянно гасне и се пали. Отляво имаме 4 бутончета, не завъртаме. Това са ни за автоматичните фарове. От тук може да регулираме габаритите и ключа кейлеса за палене е от лявата страна. Имаме Distronic, който може да регулираме, който от време на време в първите модели създава проблеми и сам си измисля някакви въображаеми автомобили, понякога сам си удря спирачки, което не е готино. Трябва да отидете това нещо да ви го настрои. Имаме и истински 5 бутона. Някои имат лифт, който подига предницата, така че без проблеми да минаваме на легналите полицаи или да я прибираме в гаражи с денивелация. Имаме бутон за успуха, който абсолютно всеки би си го поръчал, да не си говориме глупости, че искаме само да ни е тиха. Имаме аварийни, ESP мод, който може да изключваме част от системата или може да изключваме абсолютно цялата. Новото голямо нещо е автоматичната скорост на кутия и механичната, за която ще ви разкажа след малко. Искам само да видите, то не е лост, а то е джойстик с паркинг бутон и M бутон, който да си включиме механично скоростите. Подлив и обдукване на седалките и двата бутона за таргата и кавриолета. Интересното е, че сега, тъй като е 2 плюс 2, ще седна отзад да видим какво ще стане. Започва цялата процедура, ние местиме напред, да видиме сега някой така, ако кара примерно някоя мадама, хайде да видиме, примерно тая мадама е така, тя ще кара, е така да кажем, айде, малко ще изправим и гръбчето, защото нали, по-спортно ще е така, ето, е така тя ще кара. Добре, аз сега ще слеза, ето слизам, оп, изсипвам, слезнах, добре. Дърпаме сега е тая каишка и седалката минава напред. Тук имаме закачалчица да си закачиме сакото, което е яко. Дигаме очилата, за да гледаме къде стъпваме. Сгъваме крачето, малко и другото. И оп, леко така, хоп, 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 хоп. Не ста. Още малко и ще штракне. Така, но всъщност, в интерес на истината, две дечица ще се съберат. Още по-якото е, че без никакъв проблем мога да кажете жена, аз ще воза детето докато е малко и докато поодрасне, докато стане на 30 години, че сега е модерно, до 30 години да живеят с родителите си. Отзад има и изофикс, което е прекрасно. Колани и седалките се сгъват. Айде сега ние все пак да освободиме тая работа, да слезнем, защото хубавото, че няма таван, иначе ако имаше таван, какво ще правиш, ще оди се оправи. Но тук, освен че може да си слагате багажче и вече си става така, дет се казва, голям багажник. Може да си оставаш, ето първи ред, втори ред, куфарите на дамата, защото две приятелки без абсолютно никакъв проблем могат да си ходят с таргата или с кабриолетчето на море. Да, стига да има кой да вземе пушето. Но аз много уважавам дамите и знам, че те могат и сами.
Отваряме предния багажник, харесва ми, че си има лошче, много тактично, цак. Отваряш амортисьорчета, общо 264 и 132 литра и се оказва, че всъщност Porsche-то събира повече багаж, отколкото неговите конкуренти, там като някакви подобни ягуари и така нататък, които са в неговия клас. Ето, специално си купите Porsche куфари, които хоп, влиза тук, слагаш, те се казва за баласт, ето, искам да видите, триъгълник има, тук имаме някакъв джоб, тук седи централната гайка за сваляне на гуми, плюс ключе, плюс гел за гумите. И за всеки случай си вземете още 1-2 спрея, та да знаете, че нещата са по-сигурни, да не ви се налага нещо да разгубяхте. Мрежичка си държите, гюзерийката да си връзвате и голема работа, голямо пошенце. Задницата, гледаш и цъкаш амаяката. Не можеш да объркаш с нито един друг автомобил. Уникално е, жестоко е, супер, хипер, мега яко. Няма да забравя, в онзи епизод върнете и си изгледайте в Сърбия на изложението. Там имаше две уникални сръбкинчета ли беха, роскинчета ли беха с жълтото поршенце, като го видях за първ път, ми потеха лигите с този целия стоп. Значи интересното е, че в предишната версия, в 991-то, преди фейса беше с отделни стопове, после сложиха при фейса централен, но тук наблегнаха на абсолютно целия стоп. Колкото повече буквички има отзад, някак си го приемаме, че на Porsche-то му отива. 911 Targa 4 GTS, но тук имаш абсолютно цялата информация за колата, ако са истински не си ги е залепил някой. Какво означава? Означава, че е 911-ка Porsche-то модела, означава, че е Targa, че му е сваляем мекия таван, означава, че е 4x4, означава, че е най-силната версия преди турбото. Айде сега да те чуваме, че нямам търпение. Целият стоп. О, да. И отдолу имаме отново стоп. Всичко става в червено. Яко! Айде, нямам търпение, сега те покарам да видя, ще водиш и комфортно, ще си спорти си и просто ще си една дъндра, штайга, аре да видя. Стараме плътно вратата, между 37 секунди разбира се щракаме колана, хубаво е да сложиме ръкавиците, през това време да запалиме, да дига въздух. Една минутка винаги на охлаждане, особено тия турбинки и сме готови. Джойстиче, де и махаме спирачката и тръгваме. Уникално! Три вида скоростни кутии. Имаме 6 степена механична и сега изненада 7 степена механична. 6 степена те при ЕРС-а, тя не ни интересува. Имаме Porsche Carrera 992 с 7 степена механична кутия. Автомата е само един, вече имаме една предавка отгоре и имаме 8 степено ПДК. Скоростната кутия е една от най-здравите, безпроблемна, имат оплаквания за някакви малки течове. Така че кутията, разбира се, трябва да се обслужва редовно. Необслужваема кутия няма. Изключително мазна, изключително плавна и когато има нужда, е изключително бърза. Кутията е топ. Сега, набързо ще ви нафърлям забележките. Окачването, прегледайте абсолютно цялото, защото понякога развива или нехубаво завити фабрично болтове. Затова добре е да се прегледа, всички болтове да се притегнат и ако всичко е наред, не трябва да има никакви луфтове и шумове. Две дреболийки има други по самия двигател, което едното не е толкова голяма дреболия. Ако влезе влага, може да нагори бобината и да не дава добра искра, така че е хубаво, ако светне чек или не дай си Боже нещо, леко прекъсва мотор или губи мощност, задължително да се видят бобините. И още един проблем имаме с тампоните. Тампоните са специални, те са електронни, втвърдяват се и се омекотяват тампоните на самото окачване на двигателя. Понякога имат проблеми и може да се отдървят или да омекнат повече отколкото е необходимо и колата да изпадне в някакъв вид вибрация. Така че това е другото нещо, което трябва да се проверява.
автомобила е за всеки един човек, всяка една дама, всеки един човек, който не може да кара, може да се придвижва, но когато искаш да даваш газ с него, тогава трябва да внимаваш. Минаваме на спорт, колата все още е комфортна, но доста по-силна, така силна, но плавно силна. Значи нормалният режим е леко муден, комфортен, докато при спорт е по-натегната и вече когато отидеме на спорт плюс, когато става максимално агресивно, ще какво прави кутията. Не си я докоснал и вече ан-ан е готова да избухне. Ау, как се газира! Защото оборотомера се върти до 7,5 за турбо автомобил е адски много. Минаваме в механичен режим. Пипаш клавиша, имаш чувство, че с клавиша с пръста буташ превключвателя на кутията. Толкова яка. 7, 8. Изключително икономична. Извън градско под 10 на 100. Градско може да харчи около 12-13, ако карате с трафика, ако карате по-тегаво, да кажем, че може би 18 е тавана. Което за 450 коня е уникално. Ускорението мисля, че няма смисъл да го коментираме. Едно време Porsche беше, разбира се, нашия регулатор. Porsche-то казваше колко ускорява един автомобил, защото се въртехме около 5 секунди. Сега се въртиме между 3,5 и 4,5 секунди при моделите тройка битурбо. Това е. Сега ще си говорим за цените обаче. Отваряме нашия регулатор Mobile BG и ще се изненадате, че има доста Porsche-та, които се продават. Като цяло Porsche-та винаги няма. Искам да чуете думата. Като цяло Porsche-та винаги няма да се продават. Винаги се търсят, винаги всичко се изкупува. Винаги хората ги карат адски много. Нали го знаете, това ви взето един яме. Хубава ли е колата, що бе глем не ги карат много. Е, напротив, Porsche-тата ги карат адски много. Започваме от едни 200 000 лева и стигаме до едни 350 000 лева за новичка. Most Auto играят роля. Защо? Защото Porsche-та няма. Без значение откъде ще ги купуваш. Америка, Канада, България, Европа, Германия. Само да е Porsche и само да е здраво. Защото иначе е скъпичко да го ремонтирате. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, но влизайте в новия ни сайт всичкибрички.com, за да четете и оставате вашето мнение е за този красавец и всъщност за всички други, за да може да си помагаме като колеги на колеги. А извода за Porsche-то е напълно ясен. Първо, не си губи стойността, винаги държи цена. Вие да сте видели някога Porsche под 50-100 000 лева, такова няма, без значение колко е старо. Некой си вика, малко ще остарее, ще го купа. Нищо не мога да купиш, защото то остарява и цената не му пада. Или не пада, или се дига. Така че това е положението. Автомобил за 4 сезона и така го направиха 992, че можеш да си избереш абсолютно точната конфигурация, която ти искаш. Задно, 4x4, тарга, кабриолет, купе, за писта, турбо S, да покажеш кой си или просто да му се наслаждаш. Аз не мога си крива душата, за мен е Porsche и всички останали. Харача, отивам, бутам тавана, защото то е ясно тук. Даже като минаваш през Студентски град, трябва да го затвараш този таван, защото те на висок скок изкачат и влизат вътре. Ай, взимам парфюмчетата. Тук те не са за тавана, защото таргата се поддържа, тя се маже с едно специално, което е импрегнант. Не е хубаво да се мие на безконтакт. А тия са за вътре, защото нямат спирт и не батисват само. Арчо, новите дръжчици отвараш леко. Оп, палиш и... Почкаме. Едно от нещата, които много ме кефи е, че с ръкавицата, с голяма лекота само докосваш и абсолютно всичко работи. Кефи ме. И второто, което повечето собственици на Porsche трябва да знаят, защото те коли не се карат постоянно и редовно, им падат акумулаторите. Какво правиш? Отваряш вратата, после отиваш тук, отваряш бушонерата, вадиш, има един червен плазгач,
на него му подаваш ток и тогава отваря предния капак, за да може да подадеш ток да запали колата. Това е. Пий ни избате. Отваряш долу, вадиш го, то си е червеничко, щипваш го с бустерчето и прайц. Его е бутончето, отваряш предния капак, махаш кората и вече даваш ток с бустер. Да работи. Най-хубаво обаче е да си сложите машинка, която постоянно да следи нивото на акумулатора. Защото тая кола си иска ток.